И здравейте, хора! Днес ще играем Block Wars. Това съм го играл, както виждате отстрани, геймсплей три пъти. Играл го три пъти преди 10 минутки. И сега ще го играм. Значи то ви се показва. Не съм ти обещал. И няма по какво. Да, нямам домашно. Добре! Чакай! Айде стига, да остави ме! Защо така се държиш? Защото искам да ме оставиш. Какво значи да те оставя? Да спреш да ми пипаш косата само, ап, ап! А, стига, де! Ти какво искаш, да ходиш на училище на гости? Уф, добре. Искам, да. И... Е, как това беше? Да, бе, това беше кафяво, бе. Тогава, както виждате, той се показва едно блокче в инвентара и вие трябва да застанете на него. И сега не ми се говори. Така че може и да не говоря в този клип. Защото... Баба ми е... Една игра оцелях 6 рунда. Да. Отстрани си пих. И получих 6 точки. И почти спечелих. И застанах на зелено блокче. Но тъпата игра каза, че не е зелено. Ти не мога да разбираш цветовете, йод. Това не е зелено. Айде, на кой блок? На кой блок? На кой блок? Айде, казвай бързо. Къде е тус? Къде е тус? Не! Ай, аз докът стигна до него и то... Какво? What? Остана, бе? И какво като ми видите паролата? Дреме ми. На мене. Добре, те и най-накрая. Какъв чат? Бързо, казвай, бе. О, ес. Аз съм си на него. Еее. То почти всички. Но, мъгъбе, те половината изпопадаха, па бяха застанали на бяло. Знах си, че е там накрая. Тъпа игра. Този защо е в стената? Все ми е тая. Айде, умирайте, бе. Айде, то победи. Емск 3-3. Браво. Браво.
Честита нова година! Бръм, бръм, аз съм състезател. Бръм, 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 дрен, йоу, дрифт. Дей, катастрофа! Бай, дрен, дрен, дрифт, катастрофа и завъртане. Еха, пам! Умряхме. Но катастрофирахме. Бръм, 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 завръщаме се. Дрян. Пак катастрофа, завъртане. Девет, осем. Чакай бе. Грешен бутон. И да започваме. Така, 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 така. Какъв цвет? Не. Ис, ис. Леле, те половината умряха, бе. Не. Какъв цвет? Бързо казвай, бе. Е това. Нали? Кажи. Как не беше това, бе? Но този защо е във въздуха единия? Все едно. Ох. Това е мама. Мамо! Не искам да чувам. Много индийско. Така. Да дрифтиме пак. Добре бе, те какви са бе? Те не моля свършат. Добре бе, то се лети във въздуха, то това не е честно. Да. И свали си хака, и какво ти е забавно? Ако си свалиш хака и да си летиш във въздуха и да си побеждаваш всеки път. То това не е забавно, то те игри са за забава, не за... Е това да го правиш ти. То просто е тъпо. Хайде. Готово. Само един умря. Какъв цвят? Какъв? Предполагам е тук. Ма не съм сигурен. Уайт, ето го. Пак никой не умря, бе. Свят, бързо. Е, готово. Или е това, е това. Ох, как щях да се измама. Ой, много шарено. Ух, така. Е, сега се справяме добре. Няма значение. А, вот, това заби.
Да. Абе, стига, стига си бърка бутона, бе, тъп пръст. Да, гледайте си летат. Това... Не стига, че не честното, просто дори не... Не знам как... се понася човек. То... Това е направено, за да оцелеш, да ти е забавно. То... Фуй, това е файдата да си летиш. Чупя портала. Не става. О, умирайте. А, добре, не е то дет лети. А не. Да, то си полетя. Да. Айде, оп. Мбрам, мбрам, мбрам. Дриен, дриен. Брум, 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 дрифт, йоум. Бум, бум, бум. И трин, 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 Забихме се здраво. Не можем да мръднем. Катастрофирахме. Зарежете ме, какво правя. Не си гледайте играта. Не ме гледайте как правя бръм. И сега, какво? Казвай бързо. Моля. А кое беше? Кое беше тъпото блокче? Мръдни бе. Ето как пръвча. Ние сме като коли на магистралата. Звучиме като коли на магистралата. Даже следите сами пред мене. Ох, така се вижда много странно. Вау, сено съм някакъв много висок. Кое блокче? Е, стига бе, това е кафяво. Не ми харесва. Оп. Сета. Сега. Паркур мастер. О, чакай. Паркур мастер. Нямаше да оцели паркура. Е, чакай бе, къде отидох бе? Добре. Ух, ударих се. Високо е така, всичко се смалява. А е така, всичко се удължава. Колко е странно. Оп, смалява. Оп, увеличава. Няма значение. Боже, заказвай цвят. Ох, добре. Оцеляхме първия рунд.
Да видим втория. Хе-хе. Не останаха много. Къде? Аз не видях къде беше. Да. Ух. Много си по-оверен. Защо не скачам? Защото не съм цъкал право нялото. Шо? А, това не е премиум сервер. Да си знаете. Един умря. А не един. Петима. Вау. Вау. Йес. Йес, бе. Никой не умря. Супер. Пак никой не умря. Имам предчувство, че този път няма да успея. Пак никой не умря. А не, само един. Тръгнах натам. Три, две, не. Тъпа игра.
тън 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 тън. Така, 5, 4, 3, 2, 1. Вау! Те летат? Вау, аз седях точно на това. Седях съм сяма. И че възбягвам, се явяхте мен и...